Ето първата порция кебапчета. На каменното барбекю. Отгоре фаржолка. С 4 кебапчета. Фасолия. Добър размер кебапче. Малък кълбоец. Супер. Там е дък. Кебапчета. Имаме на кълбоеца. Малък кълбоец и голям. Да видиш как работи каменното барбекю. Какви са тези наденички, бе? Обърни някой. Какви са тези наденички, бе, докторе? Така ще ги въртиш малко, да прозовеят. Почна да се стават кафеви. Как свъкат, реш, това боли коремът. Коремът му прави. Това избегал в края, не ще да взима угънят. Голяма жега. Ете, байгайчо. Супер, си. Айде, байгайчо. Изчукай ги сега. Изчукай ги лъжиците. Така. Тук, я. Супер барбекю си имаме. Там е селото. Тук е масичката. При столчета. Масичка. Селото. И от мен е привет. И супер е.